Международен панаир Пловдив с най-силното си агра, винария и фудтех изложение до сега. Събитието отбеляза своето 9-то честване, което обединява 3 международни изложби в секторите на земеделието, виното и храните. Мегафорумът е най-мащабният в Югоизточна Европа заради постоянните си иновации и тенденции. Бизнес изложението има над 25% ръст, повече интерес от изложители от предходната година. Генералният директор на Международен панаир Пловдив, доцент доктор Иван Соколов, сподели, че това е резултат от иновативните действия, които компаниите развиват и ще покажат, за да засилят конкуренцията и да превземат пазарните ниши. Днес откриваме най-мащабната икономическа инициатива на Балканите за агробизнес, вино, храни, машини и съоръжения. Мегафорумът представя постигнатите резултати и технологичното бъдеще в земеделието, лозарството, винарството, хранителната индустрия. 9-то издание е по-силно, по-богато и по-съдържателно. То обединява спецификите в 3 международни изложения – агра, винария и фудтех. Сред темите на деловите прояви са климатичните предизвикателства, интелигентното селско стопанство и инструменти за развитие на кръгова биоикономика, развитието на биоземеделието до 2030 година, визия и финансиране на биопроизводители, агроиновациите и тенденциите в фермерството, проблемите и перспективите пред животновъдството, лозаровинарството в динамичната пазарна среда. Вице-президентът на Република България Илияна Йотова добави, че форумът е от световно значение. В днешното не много леко време, тревожно, на войни, на конфликти, да създаваш добро, да създаваш бъдеще, заслужава уважение. И днес искам специално да поздравя ръководството на Международния панаир, на всички хора, на целия екип, които се справят с трудностите. Справиха се в тежките времена на COVID, справят се във времена на икономически кризи и несигурност, за да дадат възможност на българските производители да намерят своите партньори и да покажат качеството на своята продукция. Поредицата от кризи не е лишило от оптимизъм земеделските производители. Настоящото изложение става средище между бизнеса и науката. Това добави земеделския министър Кирил Вътев. И независимо от всичко това, заявката за едно изключително успешно изложение е много сериозна. От сърце желая успех на всички изложители, на всички посетители, на всички гости. Всеки нека да тръгне тук с резултат, който да надхвърли неговите очаквания. И имам високата чест да обявя изложението фудтех, агра и винария за открито. В рамките на 5-те панаирни дни ще се проведат серия от информационни срещи, посветени на актуалните тенденции, европейските политики и международни прогнози в сектора. Предвидени са още презентации и лекции, посветени на здравословните храни и възможността за развитие на бизнеса с тях. Специална панелна дискусия ще организира новият партньор на Винария 2024 Международната конференция за вино и винен туризъм, съвместно с Съюза на енолозите в България.